De rosu tia kite. Ami dadam tadam tadam tadam. Da fasu tia kite. Oh, sa shi gi prasna, sa shi gi prasna. А, то пичко може да не се телепортира така. Бум, бич! Get out my way, бич! Тук се разтресе. Тия пичове се убиха, така ли? Да. Tum tum tadam tum tum tadam. Къде си, брат? No scope тука. Аз паднах докато взимам. Е, монстре, ти си ретард, брат. То пич или лагва или не? Защо ми го взе? Go for it, bitch! Дай жега! Гумата, гумата! Отидах! Не ми е нужна гума, за да ви убия! Ще ви изнасилвам цяла зима! Фак, не се получи. Така. Тадам, тадам. Останаха колко? Тримца. Аз убих ли някой? Май не. Ой, какво прескочих аз тук, бе? Бе, кушльо. Уууу! Аекс, чо! Монстра се камитна суасайдна. И... Тада, тада. Опа. Let's do this! Чакайте. Ле... Фак, бе! Не мога да си направя гласа. Ле... Let's do this! Е, горе долу, направи го. Ще ви пръсна чуторите! Не, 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 не е имало оценки в даскалото. Така. Да видим сега. Тадам, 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 тадам. Той път ще се опитам да убия повече от един човек. Че предния път нещо не ми се получи много, много. Колко са? Те са 4, те са дори с по-малко хора. Пукнаха ми гума, ама Спартака замина. Какви са те трупове тука, бе? Кво стара, откъде се дянаха те с хора? Защо умряха? 1,9 къв двигател. Защото двойките са бокуци. Ааа, ще ви шибам. Остана само един. Hello, it's me, Димитри. О, я. Не, хиляда. Хиляда върху мен. Монстъра тука ли е? Не знам, аз не го виждам в чата. Аз съм с твой отбор ли? Баклава искаш ли? И питаш, направо праща, аз съм той с качулката, с черното, с синьото, надолу. Не знам, ти си най-... Базуките ли? Да, то тука не са само базуки, то тука има и други простоти. Какви са тия динамити? What the fuck? Ооо, човек, тука има всичко, има базуки, има снайпери, леле, леле, леле. Тука ще ви правим манджа с гроздие. Манджа с гроздие! Давайте, момчета! Давайте, момчета! Чакайте да не си отида пръв, че... Ей, аз се връщам в базата. Аз и тут... Аз и тут цели, бе!
Не знам, аз се връщам, че още два пъти като ми сега съм там. Това направо ми се откачи бронята отпред, гледай. Аз съм пълен ретард! Робари. Аз съм пълен ретард! Защо е направено на кръг? Извънземното. А, сега... Сега ние сме с... оръжието. Добре, а през стъклото с снайпера ланшотвате или не? Или бронирано стъклото? Oh, yeah. Искаш да ти дам всичките си битове, брат, ти си решаваш! Това... Това си е твое? А, така. Сега само да не изхвърча първи, че това му най-мраза. Ля-ля-ля-ля-ля! Оцелиха ме веднага! Аз продължавам напред! Але! Така. Айде, аз тук правим мазъл, човек. Ей! Let me love you! Let me love you! Айде, гръмбай, бе! А-ла-ла-ла-ла! Колко ще бъде това? А-ла-ла-ла! Направо ми направих на кайма! Айде, убихте и аз умря! Това не значи, мой че... Това време ние да ви размажеме. Аз на трето място бях. Е, монстър, монстър. Знаеш, кой ще се чели от теса? Ние. Защото ние първи бяхме с колите. Go fuck yourself. Така е. Бачка, рета, бачка, да видиме до кога обаче. Айде, какво стана, бе, най-накрая, пиши. Чай са. Е, ние нямаме так базуки! Пребари сме! Аааа, пребари сме! GG. Сега направо скачам, горе и газия. Кво става, бе? Голата мощност ли няма, кво и става? Кво става, бе? Ние ги пръскаме! А, connection of the session!